Господин Желев, на какъв етап е развитието на тютюна? Виждаме вече новата продукция, започвате да подготвяте. Значи да почнем за реколта 2013, защото в селото един от тях съм аз потърпеш, на който тютюна още не е изкупен, тъй като някои от фирмите, имена няма да споменавам за сега, все пак като пуснах уведомително писмо, фирмата обеща да дойде да го изкупи това, което е договорено. Количество в Мострак. Днеска на 22.3.2014 година се разбрахме да дойде да го оцени тютюна и да го вземе. Все още аз не съм почнал да правя лихи, както виждате вие самите тук, за реколта 2014, тъй като не съм реализирал продукция 2013. Но тук вие самите виждате, че колеги от село Мострак мои, които са засадили вече самите лихи, хората плевят тук в момента, вече времето си върви, а никой от фирмите не е дошла да сключи договори за кампания 2014. И вие самите виждате как залагаме семена, наши семена събирани по байерите, деца и по блоковите, които се отглеждат и после се продават на фирмите. Никой от фирмите до сега не е дошъл експерт да каже какви декари ще се гледат в Мострак, каква ще е скупната кампания за 2014. Въобще как ще са нещата за напред. Днес съм поканял шефа на асоциацията на 2010, господин Филев. Почти цялото ръководство на асоциацията ще бъде в Мострак. Много тютюнопроизводители от община Свиленград ще бъдат тук днес в Мострак. Даже лично ще присъстват на изкупната кампания, която ще прави фирмата спрямо моя тютюн. Ще се вземе, всеки може да види, да заснема, да пита цени и качества на тютюна и всичко, което го интересува. Даже можете в дълбочина да снимате колко деца тук са на полето. Сами да ги видите. Всъщност в селските райони земеделието е основен поминък. Да, основните, Мострак, точно Мострак. Работят това и значи в Мострак работят да около 400-500 човека през кампанията. През цялата година говорим. Ето виждате, месец март тия хора са на полето от месец февруари. Те лихи са заложени в началото на февруари, виждате сами. А това местни хора ли са или сезонни работници, които... Това са сезонни работници, надничари, както я викаме ние. Почти цяла година са тук, на наници. Гледат се децата, даже тези деца ходят на училище в село Левка. Продължават да се обучават децата, не е примерно да остават тук на полето.